Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Иван Тодоров повдига една много любопитна тема. Той се интересува от това, какво пише Еденю и в червената си тетрадка и дали точно този носител на информация с цел да може да се скрие тя от останалите отбори, защото това, примерно, тя би била много по-уязвима тази информация, ако е на електронен носител, таблет, лаптоп и така нататък. Не, истината е, че Еденю и просто е от една от минала епоха. Човек, който прави, скицира решенията, които вижда при своите конкуренти и след това просто ги премисля, мисля как биха могли да му помогнат. Той, например, наскоро призна, че разглеждайки на стартовата решетка автомобила на Уилямс, е видял елементи, които са му направили много силно впечатление. Окей, Уилямс може да няма скоростта на Red Bull по много други причини, но той използва елементи или най-малкото се замисля каква е целта им, как може всичко това да се развие при него. Той самия работи все още на чертожна дъска и след това има една група хора, които свалят тези чертежи, качват ги в електронен формат. Там директно отиват на машините с цифрово програмно управление, на обработващите центри, които изработват конкретните детайли, на 3D принтерите, но самия Нюи работи още в така една архаична от гледна точка на модерната техника среда. Той мисли обаче по такъв начин, по който наистина може да си представи как ще премине потока покрай една повърхнина, която просто е скицирал върху тетрадката си. И затова си работи по този наистина за мнозина много архаичен начин, но той е много внимателен. Аз съм надниквал така съм легичко в тетрадката. Те са просто едни скици с много дребен шрифт, написани допълнителни, очевидно така негови наблюдения по въпросите, които след това той развива. Естествено, има и специални раздели с това какво правят неговите пилоти, нали, някакви други точки и така нататък, но тези наблюдения са най-важни според мен. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.